Днес ще ви отведем в Еленово, Благоевград, за да се срещнем с младия духовник отец Ангел, който служи в храм Свети Архангел Михаил. Той ще ни разкаже за това как човек, управляващ няколко бизнеса, се отказва от тях, за да се отдаде изцяло на службата към Бога, както и да се грижи за даденото му от него стадо. Занимавах се разни бизнес начинания. Създадохме една компания за управление на имоти. Отказах се от бизнеса. Мен ме фанаха лудите и викам са жена, ние ще гладуваме. Отец Ангел ще ни сподели също така как му се отразяват разговорите с хора, получили тежката диагноза рак. Що беше тук професорката и ми каза, че не могат нищо да направят за мен. Нещо, което ме накара да стана свещеник, беше в онкологичното отделение. Може да видиш светци, живи светци. Ще разберем и какви са плюсовете и минусите на това да бъдеш млад свещеник и дали комуникацията с младежите е по-лесна. Слушам Фо, слушам Fire, слушам Спенс. И аз си говоря с деца на 13-14, които казват, аз имам паниката. И отива и плеска ни шамар на май. Като за финал ще чуете отговорите на отец Ангел на зададените от вас въпроси в Инстаграм. Желаем приятно гледане. Днес сме с отец Ангел от Благоевград, който ще ни разкаже какво е да си духовник в едно по-малко населено място. Отец, благословете. Благослови фидала си. Благодаря. Бог да ви благослови. Как започна всичко? Че вашият интерес към православието, към това да бъдете свещеник? Снимаме на минус 3 градуса. Преди казах, че ще го кажа, казвам го, студено е. Жертви са. Жертваме се. Знаете ли, аз от самото начало знам, че ще стана свещеник. Учил съм семинарията, учил съм Богословския факултет, Софийския университет. Живота обаче малко ме позавъртя. Занимавах се с разни бизнес начинания. Разни, около 10 години от живота ми. Създадохме една компания за управление на имоти, след това за професионално почистване, касиер, домоуправител професионални. Работихме в Благоевград, в Дупница, в София. И тая идея, че ще стана свещеник, тя си стоеше в мене, ама само си стоеше, защото си викам, работя, изкарвам пари. За какво ми да стана свещеник? Купувам си кола, купувам си къща, купувам си апартамент. Викам, ще стана свещеник, ама има време, не бързам за никъде. И станах май на 33, баш Христовата възраст. Христовата възраст, да. Станах на 33. Бог се намеси, защото аз съм калпав човек и ако Бог не се намесва в живота ни, ние до последно ще отлагаме нещата, които всъщност са ни важни. Защото аз като остава настрани парите, които изкамвах, предишната ми работа само ми взимаше. Взимаше от семейството ми, взимаше от мене, превръщаше ни. Вие живеете в този свят, няма какво да ви казвам. Свят, в който парите те определят, свят, в който какви дрехи имаш, каква кола имаш, е важното. И това е свят, в който ти си сам. И дори да имаш семейство, ти си самотен. Сатаната тогава се възползва със всеки един от нас, защото можеш да си позволиш много неща, можеш да правиш каквото искаш. И всъщност Бог ме спаси по най-работещия начин, може би за нас хората. Бог ми даде болест в семейството, изпитание, което всъщност ми показа, че трябва да променям нещо. И вие сте младежи, ама имаше една песен на Слави Трифонов, там ако имах номера на Господ Бог. Да, абсолютно. Така всеки знаете. младеж ще знае, всеки който не знае, сигурно съм. И аз така една вечер си стоях и казвам, Господи, разбрахте, аз ще изпълна моята част от плана, а ти трябва да се намесиш, за да ми помогнеш. И всичко мина по най-лесния и най-хубавия начин. Здравословните проблеми, през които минавахме, всичко се разреши с Божията сила по най-добрия начин. И тогава трябваше да изпълнявам. Отказах се от бизнеса, аз бях съдружник, управляващ съдружник. И от това Бог ме освободи и сега съм си само свещеник. И да ви кажа честно, по-добре май не съм бил никога в моя живот. Това, от което най-много ме беше страх, че няма да имам толкова пари. Всъщност Бог това го разреши и нищо не ми липсва. С жена ми се смеехме, защото мен ме фанаха лудите и викам, са жена, ние ще гладуваме. Вече няма да гледаш почивки в 5-звездни хотели, защото нямаме пари. Ще си продам колата. Много труден живот ни очаква и жена ми ме спаси. Винаги жените ни спасяват, защото ако не са жените, няма как. Точно ще я питам, как реагира тя на това? Жена ми се от всички средства и решиш жена да ми бъдеш ме спаси. свещеник. Жена ми ме спаси, защото другото ме убиваше. И мене, и семейството ни. Слава Богу, че Бог ми е пратил такава жена. Работех за един мъж и така се случи, че той беше много възможности. Беше протестант и всички в офиса бяха протестанти. Аз изведнъж идвам от Богословския факултет, но с него станахме много близки. И той се ми казваше, ти вика, какво ще правиш? Викам, ще ставам свещеник след време. Ти вика, ще умреш от глад. Вие взимате по 300 лева. Вика, стой си тук при мене, всичко ще ти е 6, всичко ще ти е наред. Че си създадеш дом, семейство, вика, ти че как ще оцелееш. И аз се му казвах, викам, Господ ще се погрижи, викам, ти не се грижи. Това обаче го бях забравил. И постигнах всичко, което си бях планувал. Къща, семейство, кола, абсолютно всичко. Обаче моята част от плана аз не си я изпълнявах. Така, тогава като реших да изпълня, се сетих за него и си викам, виж,
Трябва да го направя. Бог си свърши неговата работа. Абсолютно. Така станах свещеник. Защо съм в тази църква, ме пита също. Защото мене владиката ме ръкоположи през Великия пост, а в този храм предишния свещеник беше заминал за Белгия. И общо взето нямаше духовни. Аз дойдох да изкарам великденските празници. Дойдох за Цветница и за Великден и от тогава си останах тук. Колко? 5 години вече. Така че и това е някакъв Божий промисъл, сигурно. Как ви посрещнаха еутенорията, хората, миряните? Добре, май добре. Аз съм по принцип такъв калпав човек. Те виждат един млад духовник, каква е първата реакция? Има ли такъв някаква капка недоверие или съмнение в тях, или пък се радват за това, че виждат млад духовник? Като цяло по-често виждат досадник, защото аз се въчкам хората, за добро или лошо. Разпитвам ги, нещо искам, нещо мрънкам. Учите ги на търпение. Да, чухте и как проповядвам. Различни бяхме с предишния отец, но той също беше млад. По едно обаче си приличахме. По това, че новията е много важна, по това, че хората трябва да общуват с Христос, да имат общение с Него, да се пречистяват, да живеят християнството на дело. От тази гледна точка беше по-скоро, аз поне така го усетих, като продължение на неговото дело, а не като нещо, което започвам от нулата. И слава Богу, това във времето даде плодове, защото и хората, които заварих тук, останаха, а не си казаха, нашия отец го няма и ние си тръгваме. А и те останаха, пък и новията се разрасна с нови хора, които също дойдоха. И така, мисля, че нямаше напрежение и слава Богу. Защото аз се майтапа с хората, че дявола няма работа в публичните домове и в казината, защото там си е свършил работата. Дявол има работа в църквата, в сърцето ми, в семейството ми, защото там има какво да руши. Трябва да сме много внимателни, защото ако живеем с Христос и ако живеем в църквата, няма как да не усетиме и от срещната страна, да усетиме и напрежението, да усетиме и интригите, и раздойвите. Така, трябва да сме внимателни. Ваши енорящи тук споменаха за ваши дела, които така доста ни впечатлиха и ни заинтригуваха. Става дума посещения в една болница в близост, доколкото разбрах. Не е много близост, в София е. В София ли е болница? Като станах свещеник, всъщност нещо, което ме накара да стана свещеник, беше рак. Или поне тая диагноза. Много е тежко да чуеш тая диагноза и твой близък да ти я каже. И още от самото начало, като станах свещеник, някак си знаех и усещах, че трябва да говоря с тия хора, да отида и да поговоря с тях. Първо започнах с нашата онкологична болница в града. Може би около една година ходех там, всеки четвъртък. Говорех си с хората, опознахме се, уважавахме се, подкрепяхме се. Но както става винаги по нашите географски ширини, дойде нов директор и той каза, това е практика на стария директор и аз няма да я продължа. И това се щупи. Не го обвинявам човека в никакъв случай, не знам как са представени нещата, как изглежда отстрани. Най-вероятно изглежда чантаво, поп в църква. Въпреки че не е изобщо шантаво, поп в болница, не в църква, не е изобщо шантаво, но така де. И примерно половин година не ходих в онкологията, но на мен тая работа ми липсваше, защото аз хода в онкологията. Един доцент в болницата, в която хода, знаете ли какво ми каза? Каза ми, че в онкологичното отделение може да видиш светостта да се разхожда сред хората. Може да видиш светостта в хората, може да видиш светци, живи светци. И това е така. Защото вие знаете какво е мъченик. Мъченик не е човек, който са му свалили кожата, защото това може да е садист. Мъченик е човек, който е бил свидетел в трудни моменти. И това е онкологията, е нещо подобно. На мен ми е много лесно да обичам, като съм си купил нова кола, като ще отида на спа, като жена ми готви супа основно. Обаче само веднъж да не ми е сготвила и вече се карам и не я толкова много обичам. А па да не говорим, ако съм болен и имам сили да обичам. Та в онкологията има много такива хора и аз имам нужда да ги виждам тия хора. Та аз колко им помагам на тях не знам, но те на мен ми помагат много. Защото без да го казвам, за да се правя така на интересен или някакво зрелище да търсим, но аз наистина виждам хора, които живота им е достоен да бъде в житията на светците. Не знам, може би звучи малко крайно, но казвам го и го вярвам. Има хора, които наистина, имам една приятелка, младо момиче на 20 години, може и да го гледа това. Ще ми се разсърди сигурно, ама тя е голяма красавица. Красавица външно и вътрешно. Много хубав човек. И тя минава по много труден път и го минава и ще го мине, слава Богу. Много е близо до края, след 2-3 години. Тя започна борбата, когато трябваше да отиде на бал.
И нейните думи тогава бяха: моите съученички ще правят пробни прически, аз ще си избирам перука, защото ще ми падне косата. Това момиче намери сили и намира сили. И миналия път, преди месец, ми каза, вика: отец, Бог мен ще ме прави диамант. И казваме: как ще станеш диамант? Как се става диамант? Ами, казва: Бог не спира да ме шлайфа и от камък ме прави диамант все повече и все повече. Такива хора виждам там. И още много случки и много истории на хора достойни за уважение. Знаете ли, един мъж може да е покойник, ако е покойник, Бог да го прости, ако е жив, много и него много го обичам, да не ми се сърди, че споделям. Влизам в неговата стая и той ми казва: добре изглежда, на около 60 години. Посреща, знаеме се, много път сме се виждали, как си, що си, какво правиш. Изглежда добре на фона на другите. Той казва: добре съм отец, ама не е на добре работата. Викам: защо бе? Ами казва: що беше тук професорката и ми каза, че не могат нищо да направят за мене. Химията не ми действа, рака се развива много бързо и ме съветват да се прибера вкъщи, да се подготвя, просто да съм спокоен и няма какво да се направи. И аз останах като гръмна, защото не очаквах точно това да чуя. Казвам: как бе, ти изглеждаш много добре. Викам: как, какво, защо? И най-тъпия въпрос, може би, му казвам: страх ли те? Имаш ли сила? Ще се справиш ли? Можеш ли да минеш през това? На какво разчиташ? Човека си имаше духовник, един отец около София, отец Васил, ама не знам точно къде служи. И слава Богу, че имал духовник, защото и той отец му беше много голяма подкрепа и сила. И той ми каза: ти отец, нали знаеш, че ние живеем 3 живота? И казвам: кои са тия 3 живота? И казва: първия живот е в утробата на майката. Раждаме се и казва: най-вероятно, и тогава си мислим: край, всичко се щупи, живота ми се провали, тук е трудно, боли ме, колко ми беше хубаво. Казва обаче: ако не умрем за първия живот и не влезнем във втория, ние, казва, никой няма да се научим да споделяме, да общуваме, да обичаме, ще останем сами, самотни. Живеем втория живот тук с тебе. И въпреки трудностите и болките сме създали семейства, обичаме, обичани сме. И казва: сега на мен ми предстои да влезна в третия живот. Третия живот, викаше, живота с Бога. И аз вярвам, че ще е по-хубав и от първи и от втория. Това не е от книжките за светите отци. Не е от творения от 5 век. Това е живот, този човек това го живее. Представете ли си? Така че аз не знам дали правя нещо за тия хора, но те правят много за мене. Иначе, благодарности, аз хода в ВМА. Дано да не ми се сърда, че и това казвам, ама защо да ми се сърда? Благодарности за това, че хората решиха и повярваха и гласуваха доверие на това да има духовник, защото е полезно според мене, за мен и за хората е полезно. Отделно там има и друг духовник, който обгрижва болницата, така че слава Богу, има и такива места. Ако може да ни разкажете, видяхме също и, че пишете статии, има качени статии. Може да ни споделите за тях, да ни разкажете. Искаме да разберем вашата гледна точка. Сигурно има 2 гледни точки. Първата е егото. Много е готино да си известен. Много е готино да те четат. Въпреки че аз ходя да си говоря с гимназисти, с тинейджери. И тая дума готино е чичовска дума вече. Вече ще да кажеш яко, кул, алфа, сигма, зависи с колко големи деца си говориш. Днеска бяхме с зелени одежди и това се майтапахме, че сме се мачнали, сме с еднакви одежди. Едното е егото сигурно, а другото е се си мисля, че знам ли, дано да има полза. Затова всъщност снимаме и това, дано да има някаква полза, иначе каква файда. Защо пиша? Защото чат-пат, образно казано и не толкова образно, ме стяга шапката. Имам някакви неща, върху които мисля и които искам да кажа, да изкажа. И вие сигурно сте прочели, какво да казвам, какво пиша, ясно е, пиша там разни размисли и страсти. Прочели сте, че аз пиша винаги на теми, от които са ме докоснали. За това как да си възпитаваме децата, за това, че това да си щастлив и обичан не е едно и също. За това, че знам ли, за много неща. Ако говорим за децата и за възпитанието, доста съм писал, защото аз съм родител на 2 деца и виждам как понякога прекаляваме и как се преваляме. И затова съм написал някакви неща, които смятам, че за мен са полезни. Не знам. Какво бихте съветвали млади родители? Как да се държат с децата? Как да ги възпитат във вярата? Да ги обичат. Това е най-бързият отговор и най-правилният за всички въпроси. Но всъщност и най-трудния, защото
преди малко казах, любов и щастие не е едно и също. И това детето ми да е щастливо и да е обичано са две различни неща. Примерно, моя син има PlayStation. И ако го оставаш, ще си цъка цял ден на PlayStation, може да си цъка и да си играе там, каквото играе, не го знам, FIFA, са играят някакви игри там с някакви малумни човечета, ставят някакви неща. Call of Duty, Battlefield. Малък е още за Call of Duty. Това е на 8 години. Така да е. Соник играе. Ако го остава цял ден ще играе и сигурно ще е много щастлив. И може би ще си каже, тата ме обича. Щом съм щастлив, имам PlayStation и играя цял ден. Аз обаче като родител знам, че това му пържи мозъка. Без завъртане и увъртане. Точно това става. Става раздразнителен, ти му говориш, той не знае къде се намира, забравя да отида си изпикае, забравя, че не е обядвал. И аз му казвам, ще играш половин час, не ме интересува. В този момент сина ми е нещастен най-вероятно. Но водещата тук идея е дали е обичан. И аз дали това го правя, защото го обичам, или го правя, защото искам да му се прави неинтересен. Винаги това е разковничето. Сега тук не знам това дали да го кажа, ама това да дръпнеш ушето на детето ти не е толкова страшно според мен. Но това да не обичаш детето ти вече е смазващо страшно. Има деца, които биха дали всичко, за да им удари баща им един-два шамара, но бащата иска да даде 5 лева и да е с любовницата да вече. Светия апостол Павел пише, кой баща, който обича детето си, не го наказва. Виж, то по тази тема много може да се говори, защото ние сега имаме един модел на възпитание, нов, либерален. И тепърва ще му берем плодовете на този модел, защото тия деца, които ние възпитаваме, това е първо поколение, може би. Мен не са ме възпитали така. Мен като казваше баща ми газ, той ми вика аз да те знам, че отиваш натам, а ти да се връщаш насам вече. Мисъл, ти е казал, трябва да поздравиш всички баби по пътя и после ще мина да питам дали си ги поздравил. При нас нямаше толкова либерален модел, но моите деца вече ги възпитаваме така. Така че тепърва ще им берем плодовете. Да. И имаме един друг модел, който още, знам ли, на много места. И ако искаш и Соломон, още по-назад да се върнем. Всички знаем какво казва. Казва, това малко ни плаши, че баща, който жали пръчката, не обича сина си. Но това не го разбирайте да взема и да му избия зъбите и да си плюва да лака, после кръв да плюва. Всъщност това означава баща, който не може да сложи норми и рамки на поведение, той всъщност не обича детето си. Защото това дете в един момент се загубва. И аз си говоря с деца на 13-14, а и по-малки, които казват, аз имам паникатаки. И аз в началото се смеех, викам, ти не знаеш къде се намираш, паникатаки имаш. Но после си давам сметка, че не се представят, имат проблем. Откъде идва този проблем? Маме, всички те обичаме, всичко може, всичко ти е позволено. Прави каквото искаш, ти си свободен. Да, обаче света не е точно такъв. И ти отиваш в училище, госпожа ти казва, двойка. После отиваш на работа, шефът ти казва, не се справяш, ще те уволна. И всичко се чупи около тебе. И тогава, дали аз съм помогнал на детето си или съм му навредил всъщност? Така де, тази тема създава винаги такива много, много полемики, но отговорът е любовта. И последно по тази тема, жена ми разказва една история. Стоят в детски кът, жена ми там празнуват нещо и много майки, много деца. И една майка стои тя там на масата и идва детето, и което примерно на 3, 4, 5 годинки, нали, що ме на детски кът, сигурно там някъде. И отива и плеска един шамар на майка си. Майка се прави, че нищо не е станало. Детето обаче още е такова ядосано. И казва, ти си тъпанарка, ти си такава, онакава, не те обичам. И майката се обръща и казва, ти знаеш ли, маме, какво означава тъпанар? И детето мига на парцали. Тъпанар, маме, е човек, който има тъпан и свири на тъпан. Мама има ли тъпан? Мама няма тъпан. Значи мама не е тъпанарка. Сега за мен това са, не знам, не са много правилни тия неща. Пак показва майчината любов, въпреки че се държи така с нея и тя... Знаеш какво казва Христос? Казва, има ли баща, който ако сина му поиска риба, ще му даде змия? Да не знам тук за каква любов говорим, защото ние малко вече така станахме. Детето ми иска любов, аз му давам му сгрешено щастие и сгрешено внимание. И да не би да му давам змия всъщност. Ама всички сме родители, всички вървим по пътя и всеки ще види докъде е стигнал в даден момент. Видяхме, че пишете и за тези езически традиции, които са останали при българите, въпреки дори да се празнува църковен празник. За Йорданов ден? Главно прочетох, тази статия, където сте писали за Йорданов ден. Защото много хора ще кажат, вярата си е вяра, Бога си е Бог, ма и ние си имаме традиции, ние трябва да си ги спазваме, защото сме българи. Какво бихте казали на такива хора, които мислят така?
това ми е болна тема тук, не знам колко дни говорих за това, защото наскоро мина празника. Да. Първо, ако сме християни, тогава няма националност. Няма гръцко, българско, сръбско, руско, румънско, няма такъв термин – православие. И ние сме по-готини православни от гърците. Православието не е национално. Много над националността е. Това е дълга тема, но ако не я разберем тази тема, може би пак ще стигнем до това да воюваме сърби, българи, гърци, все християни и да се колеме. Явно изобщо не сме разбрали православието. Та първо, православието не е национално. Второ, пак ти гледаш тук Богородица, Христос, тук Отче наш, достойно е статуирано. И следващия момент сме с наргилето, следващия момент пребих гаджето, защото е овца и е патка и БМВ-то ми е 300 коня. Губим се някъде. Този празник е празник на откриването, на разкритието на Бог. Празник на богоявлението. И този празник трябва да е свързан с богопознание. Аз трябва да се напъна да позная Бог. Та в мъжкото хоро не можеш да познаеш Христос. Не искам да навлизам са в тия неща, че в повечето случаи там тия юнаци са добре почерпени. Не искам никой да обида, да не ме разберат погрешно. Даже бих искал да си поговоря с тия хора, много ще се радвам да дойдат. Защото много често и тя ги водят силни чувства и силни емоции, но просто насочени в грешна посока. Но там трудно можеш да познаеш Бог. Трудно по този начин познаваме Бог. Освен това, дали да го кажа, ама ще го кажа. Това си стана зрелище. И вижте, в църквата има 50 човека, на веката има 500. Това не ни ли говори, че има някаква грешка? Явно има грешка. Колкото и да се опитваме там хубави глаголи да измислим, да спасим кръста, да извадим кръста, защото в началото беше попа хвърля кръста, ама това звучи нали грозно, хвърля кръста, сега го спасяваме вече. Кръста няма нужда от спасение, аз имам нужда да бъда спасен. И Христос ме спаси на кръста и аз трябва да го взема и да го последвам. Имам приятели свещеници, приятели силна дума, ама познати духовници, които примерно отиват в ново село и там няма тази традиция, по една или друга причина. Няма река да речеме, няма езеро, няма море. Те правят всичко възможно, ще изкопаят дупка, цистерни с вода, ще докарат само и само да хвърлят кръст. Не го разбирам. За мен това е... Аз винаги използвам тая метафора. Ти си гладен, можеш да ядеш най-вкусното ястие, да си поръчаш някакъв уникален шефски ордьовър ястие, някакво ястие. Ти обаче влизаш в ресторанта, вместо да си поръчаш най-хубавото, ти си поръчаш пържени картофки и хляб. Ти можеш да ядеш хляб и пържени картофи навсякъде. Ела при Бог, ела в църквата. Намери истината, намери нещо, което ще промени живота ти. Ако живота ни се върти около хорото, около върбата на цветница, кой слушах, не помня, един актьор беше. И казва, много мраза ВК християните. И водеше вика, кои сте ВК християните? Тия, които ходят на Великден и на Коледа на църква. Ако около това ще се върти живота ни, ако ние това ще предлагаме на хората, защото хората не са виновни, ние сме виновни, духовниците. Защо не можахме да им обясним, че Бог ни се открива, че освещаваме водата, за да осветим целия свят, че искаме да направим света отново годен да познае Бог, че искаме да създадем нов свят, ново творение, че за да влезна в този нов свят и в това ново творение, аз трябва да стана нова личност, нов човек. Ако почнем това да обясняваме на хората, според мене, рано или късно ще обърнем тенденцията. И дори тогава, говорих си с един приятел, той от Сандански. Той казва, тук, знаеш ли, това е традиция от колко години, целият град отива на езерото, хвърля се кръста. И той човек помни време и назад, помни и сега. И той ми казва, вика на времето, свещениците застават, прави се водосвет. Всички са със свещички, всички се кръстат. През комунизма говориме. Всички изчакват да свърши водосвет. Прекръстват се и влизат вътре. И чакат отеца да хвърли кръст. Сега вика отидех, тъпани, зурни, не тъпани зурни, там не точно, ама музики, бутат се, бият се, никой не го интересува, попа горе говори ли, какво прави, чете ли, какво точно чете. Значи някъде сме се провалили. Така че дори и нещо хубаво да е, ако не го разбереме и не говорим правилните неща на хората, ще го провалиме със сигурност. Така. Ама така да е. Хората ще ме намразят хептен. И поповете, и другите, които ме слушат. Но слава Богу, мен ме постави Бог в село, в което няма нито река, нито езеро и аз не хвърлям кръста, не го спасявам, не го вада, там не го правим. Не идват цистерни. Не. Нямаме цистерна. Въобще, как се справят с свещенството? Както знаем, при вас идват много хора и най-често те се казват мъките и тревогите. Как успявате да намерите сили да
знаете какво да им кажете. Да им дадете една надежда, една подкрепа. Да им покажете повече. Ами истината е, че не знам какво да им кажа и истината е, че нямам амбицията да им помогна. Христос е Той, който праща хората и Той е Той, който отваря сърцата. Той, който прощава и Той, който дава сили да вървиш по пътя. Така се опитвам да гледам на тия неща. И аз след това се смея, казвам, мой работодател и мой така най-висше в иерархията е Христос. Той знае колко сила имам, колко души да ми прати, какви души да прати на мене, какви да прати на някой друг духовник. И така, той ги напасва нещата. Аз много харесвам, вие го знаете, този разказ от Деяния апостолски, как апостол Павел отишъл да проповядва. Отишъл да проповядва и понеже не познава хората, не познава нравите им, няма YouTube, за да се запознаеш там сега как живеят, какво правят. И отишъл на пазара да ги опознае, да види какво ги вълнува, какво ги докосва тия хора. Погледал ги и най-накрая решил да поговори, да им каже нещо за Христос, да им каже нещо за спасението. И там се казва, че Павел говореше там на площада, на пазара и казва, Бог отвори сърцето на една жена, тя чу, повярва, кръсти се и го прие и му помагаше. Лидия е жената, света Лидия. Така действа според мене и днес Христос. Аз си говоря едни и същи неща, същите неща и същите размисли ще говоря с вас и с някой друг, защото нали, ти си един човек, не мога да говориш на различни неща, на всеки различно нещо да кажеш. Бог прави така, че това, което аз казвам, на някой да го докосна, да резонира или не знам каква дума да използвам. Някой ще си каже, това поп не му писна да говориш щуроти, живей си живота, свиркай си и това е. Така че правим каквото можем. Пак апостол Павел нали, ни казва, че нашата работа като разпоредници с таинствата и служители е да останем най-накрая достойни. Да се окажем верни най-накрая, да се окажем достойни, праведни. Праведни е тежка дума, ама така гледам на тия неща. Моята работа преди всичко е да се опитам да си спаса моята душа. Ако мога да спаса моята душа, да се преборя и за семейството ми и с семейството ми да се борим. И ако можем да постигнем нещо в църквата, защото извън църквата не можем нищо. А вече кой ще дойде в църквата и как ще дойде и какво ще му каже и той какво ще чуе от това, си е негова работа, не негова е Божията работа. Христовата работа, защото църквата е негова, не е моя. Така. Иначе по-рано много ме дразнеше това. По-рано много ме тормозеше, защото си викам, защо не е пълна църквата, защо няма примерно 500 човека, защо не направим една манифестация, защо нещо не правим. После обаче така, успокоих се. И духовници, приятели имам, с тях си поговорих и с времето... Какво ви казаха? Това, което ти казах и аз. Казаха ми да си върша работата и Бог е този, който праща хората. Преди да продължим с беседата, в която отец отговаря на вашите въпроси, зададени в Инстаграм, искаме да ви запознаем с свидетелството на Джим. Холандец, който се черкува при отец Ангел. Джим се ражда в семейство, в което бащата е атеист, а майката мюсюлманка. Как се появява вярата в нашия Господ Исус Христос и защо избира точно православието, нека разберем от самия него. Jim, let us know what draws you into orthodoxy. Почваме директно към правилните въпроси. Това е добре, това е много добре. Жена ми е православна християнка, която срещнах през 2010 година. Всъщност тогава още живеех в Холандия и тогава започнахме да се срещаме. Аз не съм израснал с някаква религия и не знаех нищо за духовния живот. Не бях духовен човек като цяло. Основно ми беше стоическата философия. Бъди добър, прави добро. Чрез жена ми започнахме да ходим в холандска църква, която беше под управлението на Руската православна църква. Там имаше много мъдър свещеник, отец Стефан. Той е страхотен човек. Ходих на църква не защото знаех какво правя и защото вярвах, а защото жена ми ме молеше да отида с нея. Не знаех нищо за християнство, но това я утешаваше, затова седях и слушах. Те обясняваха различни аспекти на вярата и живота на нашия Господ. Аз просто гледах без да разбирам. С времето научавах все повече. Жена ми е стълбът на теологията в дома ни всъщност, защото тя много се интересува от това. Например, понякога я питах, защо имаме Светата Троица? Защото не ми беше ясно. Сега мисля, че разбирам основите. Не знам на 100%, но ще стигна до там. След това времето мина, жена ми забременя с нашия син Ноа и аз си казах,
Понеже тя е православна, аз също трябва да се кръстя. През това време не бях практикуващ православен, както много от нас. Ние не се боим от него, не го обичаме, не правим нищо в негово име, но въпреки това усещах в някакъв смисъл, че има Създател и човека, който е създал тази планина, как може да не го почувстваш? Но нямах конкретни учения, дадени ми по такъв начин, така работи. Разбираш? Моята професия е инженер. Аз съм изучавал инженерство. Когато искам да науча нещо, искам да знам как работи. Как тик-так е часовника, за да мога да го разбера. После, когато дойде COVID, започнахме да виждаме огромна промяна в поведението на хората. Как са училищата и се чувствах ужасно, защото не можех да получа помощ, когато се разболях, защото имаше достатъчно лекари в операционните, но не достатъчно медицински сестри, защото те се занимаваха с COVID пациентите и така нататък. Така че не можех да бъда опериран за дълго време. И единствената опция, която ми дадоха, беше ето 3 месеца оксикодон, това ще ти помогне с болката. Аз реших да не взимам обезболяващи и просто да преживея болката. И човече, болката не е добър мотиватор, но е много добър учител. За да ти покаже колко цениш малкото време, което имаме на тази планета. Бях млад тогава, все още съм млад. Почти на 42. Но тогава бях на 36-37 и осъзнах, човече, животът е толкова кратък. Виж себе си. Всички хора, които казваха, о, ние сме приятели, изведнъж нямаш никого около себе си, когато имаш нужда, и ставаш отговорност в този смисъл. И казах на жена ми, не мога повече. Казах и, че идва толкова естествено за мен, че Бог е с нас. Дойдохме тук и се установихме. Беше много трудно, защото бяхме сами, нямахме приятели, никой. Все пак решихме да идем на църква. Моят кръстник служеше тук, в този храм, преди отец Ангел. Дойдохме на една служба и се запознахме с отец Ангел. Той е точно като ангел. Едно към едно с името си. Бих казал, че е най-готиният свещеник, когато съм срещал. И всъщност, след като дойдохме тук, започнах да се интересувам дълбоко от живота на светците. Особено на свети Паисий, свети Порфирий и свети Нектарий. Така че мисля, че започнах да уча как да уча за православието. One thing came across my mind. You said that you had a Stoic philosophy back in the day. How does that connect to the Orthodoxy? Това е много лесен въпрос. Ако изучаваш писанията на Марк Аврелий или Сенека, ще видиш, че 99% от това, което те пишат, е всъщност начина на истинския православен и християнски живот и всичко, което липсва е Светата Троица. Беше удоволствие за мен. Имам едно последно послание към младите, ако мога да се изкажа. Знаете, живеем във времена, които са толкова трудни и нещата са толкова сурови. Има толкова много несигурности и страхове от войни и каквото и да се случва. Просто направете услуга на себе си и отидете на църква. Дори да не участвате, просто отидете и получете нещо. Намерете смисъл. И ако можете, отделете няколко кинта за някой, който има нужда на улицата. Потърсете такива канали като този. Намерете някой, който има нужда от хляб. И дайте хляб на този човек. Вижте какво това прави за вас. Не се страхувайте, просто започнете. Животът започва лесно. Оправяйте леглото си всеки ден. Кажете една Исусова молитва и вижте дали работи. А то ще работи, гарантирам ви го. Може да ни споделите какво е отношението на вярата към тези традиции и какво е положението с тях в Благоевград като цяло? То няма нужда да споделям отношението на вярата, защото то е ясно и мисля, че никой тук няма някакви съмнения какво е отношението. И много пъти е изказвано. Аз съм от едно село тук до Благоевград, Крупник е селото. И там Бабугиеви, Сунва, това е религия. И аз много пъти съм мислил по тия теми, защото съм от такова място. До какво добро води това? И води ли до нещо добро? Назад във времето са се правили Кукиеви, Бабугиеви, Сунваскави мъжете. Защо, според мене? Защото жената трябва да е вкъщи. Това е празник, голям празник, Василов ден. Да речем, че започва и новата година. Жената ще е вкъщи.
тя ще сготви, ще подготви трапезата, децата също ще са вкъщи. Не са се правили женени мъже, защото те имат ангажимент вкъщи. Те имат семейство. Правили са се такива, да използвам ли тази дума, ашлаци. Това ние вече не го спазваме. Тая традиция да се правят само на женените мъже. Вече се маскират жени, маскират се деца, маскират се семейни, така. Ползата от това, каква е ползата, е, че голям празник, вместо да сме си вкъщи, ние сме някъде по площадите. Много често тия празници минават с голяма доза алкохол. Сега много хора ще ме чуят сигурно и много хора ще ми се разсърдат, айде. Ама след това си казвам, добре, айде, това е традиция, това пази нашата народност, пази фолклора ни. Обаче после почвам да мисля, какъв фолклор точно пази? Кой фолклор? Ако аз искам да опазя фолклора, примерно ще изпратя 1, 2, 3, 5 деца от селото примерно в Широка лъка. Да ги науча да свират на гадулка, на тамбура, на тъпън, на зурна, да пеят, да танцуват. Според мен така се пази фолклора. Ще им обясна какво е носията, какво предава, защо. И това не го виждам, за жалост. Събират се и след това тия сбирки продължават в банкети, в ядене, в пиене. Не виждам точно какъв фолклор пазим. Нито виждам фолклор, който предаваме, нито виждам нещо здраво да предадем на тия деца под формата на познание някакво. И така, не знам точно каква е ползата. За едно младо дете или за един тинейджер или за един пък семейен мъж. Може би е някакъв вид, пак да използвам такава дума, краст. Просто нещо, което хоби. Изпълваме нещо, което правя, нещо, което ме легитимира, нещо, което 2, 3, 4 месеца ме ангажира. И това мисля по този въпрос. Пак казвам, ясно е, че това е езичество, ясно е, че е далече от църквата. Вие знаете сигурно, че в тия игри, там маскарадни и така нататък, попа не е съществувал като в този му вид сега, като там участник. Това се случва по времето на комунизма, когато партията иска да оплюе свещенството, да го омаскари. И затова сега ги гледаш. Служили там, наденали някакви неща, играят кючеци. Може би ние сме дали повод, може би така изглеждаме в очите на тия хора, духовниците. Но наистина не виждам нищо здравословно. Може би, пак казвам, всички хора, които участват, не всички, ами голяма част от тях, може би с добри намерения и така водени от традиция, водени от нещо такова, но да се замислят и те за себе си. Какво здравословно остават? Какво здраво ще остане? И ако остане нещо в техните деца, това как ще им помогне за живота? Тая традиция как помага на живота? Помага ли изобщо на живота? Какъв е смисъла? Нека да си викнат хубава музика, нека да пеят хубави песни, нека да имат хубави носии. Сигурно ще е хубаво, ама сегашното не го разбирам. Как да се преборим ние, младите, срещу модерния свят? Говорим за социалните мрежи, зависимостта от тях, от порното и тем подобни зависимости, които в момента са доста нашумели, главно онлайн. Според мен не можем да така генерално да си изкажем и да кажем как и какво и що, но нещо друго си мисля. Нашия свят е свят на самотници. Свят, в който аз имам 2, 3, 5 хиляди последователя. В същото време обаче, когато ме боли душата, нямам и един човек, на който да кажа. Ако искам да се преборя, трябва да имам общност. С каквото и да е. Мисля си напоследък, че Сатаната иска аз да съм сам. И затова винаги стои до мен и ми казва: Бог не те обича, ти си нещастник, нищо добро не ти предстои, нищо хубаво няма да стане. Ти си измамник, мошеник, лъжеш хората, жена ти не те обича, жена ти ще ти изневери и още ред неща. Страхове. В момента, в който повярвам, аз ставам сам, ставам самотен. Това е резултат. А когато съм самотен, съм лесна плячка. Ако искам да се преборя с порнографията и с всички неща, които произлизат от нея, може би трябва да имам общност. Може би трябва да съм част от нещо по-голямо. Може би трябва да съм част от църквата. Може би трябва да се опитам да имам църква в къщи, в семейството си. Трябва да имам човек, който обичам и ме обича. Ако имам сили да му доверя на този човек, тия мои слабости, той да ми помогне, аз да му помогна. Според мен това е пътя, да имаме общност. И църквата всъщност е лечение на 2000 години. Защото винаги така е работила, като общност. И така е помагала на хората, като общност. Не като място, в което всеки сам се спасява. Така, иначе порнографията е голям бич. Аз мисля, че всеки един от нас под някаква форма е засегнат от този бич. Бич, който изкривява представата ни за любов, за естетика, за нежност. Изкривява като цяло разбирането ни за света.
И ако не се борим с това, е много страшно, защото в един момент аз се загубвам. С доста момчета си говориме, които наистина са се загубили. Това е, знам ли, тръгваш и ако в началото ще говорим малко по-директно, ако в началото те възбужда да видиш двама голи мъж и жена голи, сигурно след 5 часа това вече не ти доставя удоволствие. Ти искаш да видиш нещо и след 5 часа и това по-не действа. И в един момент ти се превръщаш в садист. И тук пак стигаме до едни мои разсъждения. Сатаната не иска да ни победи, той иска да ни унижи. Това е крайната цел. Трябва Божия образ да бъде заличен и аз да се превърна към животните. И порнографията това го нагледява. Прекалена сексуалност, освен това. Това си говоря винаги с младежите. Защо имаме толкова много сексуалност в живота? И казвам, защо ходите голи? И те казват, ама не ходим голи, отец. И викам, добре, на 80% сте голи. Защо? Ти си тръгнала и си показала 80% от тебе. Без да съм те молил. И си го показала на всички хора, които ще срещнеш. Дори да си с клинче, то това клинче е такова клинче, което по-хубаво да тръгнеш гола. То ти влиза всички извивки, оформя ги, така. И казвам, ти си показала всичко, на всички. И после стоиш и казваш, ама аз търся специалния. Добре, какво специално ще му дадеш? Като ти си дала всичко. Айде не дала, че съм груб, но показала. А пък какво се случва с един младеж? Радиото 3 на разсъмване, телевизията 4 на заспиване, интернет да не говорим, колко е достъпно, секс се рекламира всичко, билборди, абсолютно всичко. И то човек, какво се случва с неговите тук възприятия? Той има толкова сексуалност, грешна, която не знае как да ползва и какво да направи, че идва един момент, в който той вече си има приятелка, голи са и той казва, аз имам проблем с ерекцията. Защо имаш проблем с ерекцията? Ти си млад, здрав, защото пренавил си се, защото си изпържил мозъка, защото тая сексуалност ти пречи. И сега ако се върнем малко назад, не много хиляди години, 100 години назад, и си представиме момата на чешмата, която така е направила, и си мие ръцете и малко така краката мие, и момъка я вижда и казва, аз ще мина през планини за тебе, защото те искам, ще се сбия с някой за тебе, ще дойда, ще говоря с баща ти. И този момък няма проблеми с ерекцията. Прекаляваме с сексуалността. Прекаляваме с сексуалността и това ни пречи. Как да помогнем на нашият мъж или нашата жена да има жива вяра и интерес да чете Словото? Като я обичаме. Знаете апостол Павел, като го питат. Казва, добре, ние повярвахме. Мъжете ни не вярват. Какво да направим? Да ги оставим ли? Да си намерим ли вярващи мъже? Да заживеем сами ли? Какво им казва? Обичайте мъжете си и вашата любов, вашата вяра ще ги спаси. Същото е. Обичай жена си, обичай мъжа си. Няма как, ако ти живееш с Бог, ако това те променя, ако това наистина е живот, както трябва да бъде, няма как мъжът ти да не го види този живот или жена ти да не го види. И ако наистина се обичате и вървите по този път, няма как той да не ти каже, добре, да и аз искам да имам тая любов. И тогава няма как да не стигнете заедно до Бог. Има ли предначертан човек за нас? Не знам. Ние много често искаме нещо от Бог, не знаем обаче кой е подходящия момент. Аз си казвам, Господи, дай ми вече човек или дай ми това, което ми е необходимо. Бог обаче знае кой е момент, в който да ми го даде. И може би, ако Бог ми го даде сега, аз ще го проваля. Все съм етапа така с младежите и им казвам, ако търся от Бог 100 000 като съм на 18, най-вероятно ще си купа BMW с тях и ще направя някакви тъпотии. Ако обаче Бог ми даде 100 000 като съм на 35, най-вероятно ще си изплатя ипотеката, ще подсигуря училището на децата и тогава вече има по-голяма логика Бог да ми го даде. Та по-скоро не знам дали има предначертан човек за нас, по-скоро си мисля, че ние трябва да станем готови, за да срещнем правилния човек. Да сме готови за момента, иначе ако не сме готови. Така си говорех с една млада дама и казвам, имаш ли човек до тебе? И тя ми казва не. Викам, защо? Ами не е дошъл още, нали? Така, такива неща. Казвам, добре, казах ви, че съм дразнещ свещеник и се така задълбавам, може би не е правилно и не е на място. Ма казвам, добре, ти какво работиш, с какво се занимаваш? Инженер ли, проектант ли, не помня, архитект. И казвам, добре, ти как стана архитект? Учих там колко 5-6 години, после специализирах, после там какво, що, курсови, дипломни работи. Викам, добре, защо не си каза, ще изчакам просто да стана архитект, да дойде момент, в който ще стана архитект. Нали, положи усилия. Може би това важи с пълна сила и за това да срещнем човека, правилния човек. Да положи усилия да съм готов. Кръщението трябва ли да бъде, когато вече осъзнаваме истината? И кога трябва да кръстим дете? Това е много сложен въпрос, по който много пъти съм мислил и много пъти съм мислил различни неща. От една страна си мисля, че трябва да се кръщаваме и да живеем във вярата още от деца.
От друга страна обаче, ако кръщението е нещо, което правя просто защото така се прави, аз съм имал случаи, в които искат кръщене на дете и аз ги питам защо, нали? Как, защо, как мислите по въпроса. И сега като срещнеш от свещ отговор, отец на мен е по принцип, не вемвам в тия неща, примерно от майката или от бащата, но примерно баба му много държи и трябва ли да го кръста това дете, какво трябва да направя? Така че това е много сложен въпрос и не знам, нямам отговор. Според мен е много индивидуално и със всеки човек е различно. Как да победим унинието, малодушието, маловерието и отчаянието? То това май ти ми описа такива състояния, които ме водят към паника, така и към депресия, нали? Как? Ние живеем в много пластмасов свят, всеки смисъл на думата. Вие сте от Благоевград, от София още по-пластмасов живот живеете, защото живеете сигурно в апартамент, прибиваш се, работа, пак в апартамента, нямаш досег с Божието творение. Ти си някак даже си извън това творение, в някакъв циментов свят живееш. И ти е трудно, така е трудно. Най-лесният отговор, първи отговор е бъди с Бог. Нали, това пак много отвлечено звучи. Ако това ти е отвлечено, потърси Бог в творението. Иди в гората, разходи се, работи, нещо с ръцете си, изпоти се, измори се, скопай един ред на лозето, намери лозе, скопай и ще видиш колко бързо нещата се променят, колко хубаво се променят нещата. Ще дойдат някакви моменти, в които ще паднеш, ще ти е трудно, ще ти е писнало, но много лесно ще се справиш, защото ти имаш предназначение, ти не си просто свободен електрон, който на някъде се шляе. Може би това е такъв много бърз отговор, за който се сещам, защото това е пак сложна тема и може би бързите отговори не винаги са правилните, ама физическа работа. Според мен това ни помага винаги. Физическа работа и да сме близо до Бог. Как да се държим с човек от друга религия? Да го обичаме, как? Какво да го направим? Да го убием с камъни? Христос на какво ни научи? Христос ни научи, че трябва да мразим греха и да обичаме човека. Ние това много трудно го изпълняваме, защото аз предпочитам да ти кажа, ти си помак, ти си евреин, ти си арабин, ти си мюсюлманин, ти си циганин, ти си гей, ти си лесбийка и направо да те унищожа, защото не си източно православен и защото православие или смърт. Какво да направя? Да убия някой с камън или? Трябва да се научим да се обичаме, това е. И ако аз обичам истински, който и да стои срещу мен, рано или късно моята любов ще го променя. Какви трудности срещаш като млад свещеник? Пък аз не съм много млад, аз съм на 36. За жалост обаче, средната възраст на духовенството е такава, че си минавам направо за млад. Иначе ако беше малко по-добра ситуацията, щях да съм на средна възраст вече. Но минавам още за млад. И не знам чак път трудности, не срещам някакви, кой знае какви трудности. Даже обратно, за мен това е косли, как да го кажа, защото по-лесно скъсяваме дистанцията с младите хора. Примерно аз слушам Fire, знаете кой е Fire, нали? А Фо знаете ли кой е? Фо знаете кой е, браво. Слушам Фо, слушам Fire, слушам Спенс. Гледам инфлуенсъри понякога, които и те гледат. Цанов гледам там разни други неща. Това ми помага. Така че не знам чак да ми пречи, че съм млад свещеник, не ми пречи, даже обратно помагам. А трудности, слава Богу, ние живеем в общество, в което никой не гони свещениците все още и не ги бие с камъни, не ги плюва по улиците. Така че чак трудности. Има ли нещо, което искаш да кажеш на хората, които ни слушат, нещо, послание, което искаш да отправиш? Какво да им кажа? Искам да им кажа, че църквата е общност, че от общността започва всичко, че това е начинът да победим самотата, че в храма срещаме Христос, тук живеем със Светия Дух, Той запълва и обогатява и ни дава сили. И ако се съберем и сме заедно, можем да минем през много неща. На нас проблема не ни е еврото, не ни е Европейския съюз, проблема ни е, че не се обичаме. Това ни е проблема. И знаете ли, Бог няма да ни съди за това колко пари имаше и пак каква кола, каква жена. Бог ще ме съди за това, обичаше ли и беше ли обичан. Така си мисля, може би генерализирам, ама мисля си, че това ще е първия и основен съд на всеки един от нас. И ако ти имаше любов в живота, защо нямаше очи да я видиш? Защо не избра любовта? А защо избра да мразиш, да съсипваш, да рушиш? Ако малко всеки един от нас за себе си се опита да обича и да променя, много ще е различен света, в който живеем.